Общинският младежки дом в Шумен отбелязва половин вековен юбилей. Той отваря врати на 9 март преди 50 години през далечната 1971, като първата проектирана и построена у нас сграда с предназначение за младежки дом. Тя е дело на шуменския архитект Божанка Острева в съавторство с архитект Румен Маринов. Тогавашната политика на държавите от източния блок е била да се откриват в по-големите окръжни градове такива средища, младежки средища за осмислене на свободното време и за откриване на творческия потенциал сред младите хора. От тогава до сега, вече 50 години, основната функция на младежкия дом е да прокарва общинска национална младежка политика и да дава поле за изява за любителското творчество на младите хора. 50-годишнината ще бъде отбелязана с поредица от събития през тази година. Първото е концерт-спектакъл, в който ще участват всички формации към Младежкия дом и гостуващи изпълнители. Той ще се състои на 11 март от 18.30 часа в концертната зала. Заради изискването за запълване на 30% от местата, входът ще бъде с пропуски и покани за около 100 души публика. Нашите състави отдавна не са били на сцена, и въпреки тези мерки иска да се изявят. Все пак това е тяхния рожден ден, на сградата, в която те репетират. Гости ще бъдат формации от ОДК и ансамбъл Шумен. По повода ще бъде създаден филм с архивни кадри за дейността на Младежкия дом през годините. Ще бъдат организирани и онлайн срещи с известни наши съграждани, които са участвали в различни състави и инициативи на Културния институт. Подготвя се и сайт, в който ще бъде публикувана информация за различни събития и инициативи, организирани от Младежкия дом.